Наричаме я бялата отрова. Отлично знаем как точно ни разболява и въпреки това сме пристрастени към нея. Защо консумираме пъти повече захар, отколкото нашите баби? Подозираме ли колко лесно е да я маскираш в етикетите? Ще си говорим днес с моите гости в студиото. Казвам добре дошли на доктор Мария Николова, която е диетолог, и на доцент Лъчезар Лозанов, ендокринолог. Здравейте! Много се радвам, че пак в този боен и строен екип са се събрали, защото съм сигурна, че темата ще бъде изнесена изключително добре. И въпросът ми е, с захар или без захар си изпихте кафето днес? Аз моето кафе го пия с кафява захар. Счита се, че тя е малко по-полезна и с една идея по-малко калорична от бялата захар. Аз пък като говоря за конспирация, някой казва, че просто я отцветяват, а тя всъщност е бяла. Зависи. Аз по принцип пия кафе без захар, не защото заради самата захар. А заради вкуса на кафето. И смятам, че сутрешните ритуали човек трябва да ги спазва, дори и при нашите пациенти, които на голяма част от тях се налага наистина силно редукция на добавената захар и на скритата такава. Това би допренесло за един сериозен стрес и ги съветваме или да намалят количеството, или първоначално да се адаптират, или в крайен случай да преминат към подсладител, защото апетита за сладко е нещо много сериозно. Ех, толкова да не ми е вкусен този подсладител. Не мога хич да свикна, макар че аз съм от хората, които се стараят да живеят здравословно. Ама и така и до утре да повтаряме, че захарта ни разболява, едва ли ще можем да убедим хората, защо е толкова силен наркотик? По принцип, дозата прави лекарството. Това смятам категорично и за захарта. Така, в крайна сметка, всички световни организации поставят някакъв лимит на прием на добавена захар. Ние казваме от 0 до 10 енергийни процента, че трябва да приемаме захар. Тоест, ако се движиш, яз захар. Ако не се движиш или имаш някакво хронично заболяване, като захарен диабет, защото тогава трябва да приемаш захар. Последните няколко години СЗО, Световната здравна организация, дори каза не повече от 5 енергийни процента, което не знам дали може да си представите. Да, имам като статистика 25 грама, което са около 6 пакетчета. Да, което е просто нищо, нали? Само човек като се замисли 2 чая, 3 кафета с по 2-3 лъжички захар. Но в крайна сметка сладкият вкус е страшно кодиран в вкусовите ни усещания и бебето се ражда и теоретично трябва да получи майчина карма, което си представете прясно мляко с 10 лъжички захар. Тоест сладкият вкус, първата захранваща храна е много сладка и не на последно място най-вече фруктозата, но и за глюкозата се знае. Има много какво да си говорим, но аз искам да ви прекъсна не за друго, а за да унагледим, понеже сме по телевизията, да унагледим това, за което говорим и как един така гол мъж може да ни накара да се замислим за здравето си. Нека да видим.